Ajde se radvati малко, да гледате Арони тука как ги минава като пилита. Ajde. Binen, bravo. Huco. Tam na kraja ošti. Binen, Huco. Давай, давай, не се сървувай. Ajde. Давай то с друго тука сега. Но стой близко. Трябва да излизаш на хубаво. Ако не, няма как да вземаш завой. Давай сега. Баутен, браво. Хайде. Давай. Айде, още две минаваш на този ред лайн. Давай, стой надзаде. Окей, и слизай, браво. Айде. Хуцо, Йонга. Давай. Давай. Рекдор да го правиш, печелиш там, браво. Айде. Чакаш на то завоя, ги минавай после. Айде, давай, да, браво. Айде. Тука на то с ректор лайн, айде. Айде. Айде на ректор лайн, тука ги минавай, двете на един път. Айде. Браво. Айде. Давай сега. Браво. Браво. Рекдор дам. Айде. Давай. Айде, още един път тези две ги минавай. Давай. Давай, слизай хубаво, чакаш, а после го минавай. Айде. Браво. Давай. Айде. Всички ги минаваш по един път. Айде ги хващай още. Айде. Браво. Давай. И слизай по-надясно тука. По-надясно. А, така, браво. Айде. Давай. Айде. Надясно излизай, до бяло, там, хайде. Го вземай фул газ. Браво, хайде. Айде, стой близко на линия бяла. Къде свърши асфалта, се хвърлиш навътре. Айде. Там още вътре. Браво. Браво, давай, силно, бяло. Айде го хващай то сега. И слизай надясно да вземаш сила, надясно да излизаш всеки път. Минавай сега. Браво, така се прави. Айде. Ползвай цяло път. Не остави сантиметър там. Печели колко можеш. Айде. Браво. Айде. Айде вътре. Айде, то с обиколка ги хващай тези по второ път, ги минавай. Давай. По-надясно и слизай, всеки път, айде. Браво. Айде. И слизай колко можеш по-силно там, браво. Хубаво, айде. Давай.
Давай, давай, давай. Давай, не чакай. Така. Давай, слизай. Давай. Много слайте ти на този завой тука. Ме чуваш? Ме чуваш? Ги минавай, айде! Давай, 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 не се притеснявай, давай, давай! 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 Jij bent de beste jongen. Goed zo! Свърши. Чуваш? Айде. До сега защо не ми говориш? Защо не ми говориш до сега? Goed zo, jongen. Jij bent de beste. Айде, P1, P1. Айде. Първото, последно тръгва. Първото. Айде, честито.